Така, това е Това е втората. руска вечер с втори дубъл. Що втори? Да, айде по-бързо. За някой е Нямаше. трети, четвърти. Тук имаме... Дубъл е втори. Аз мисля, че вечерта е втора. Може да само да влезе в тестата. Аз съм на руския стандарт, а това е пиенето. Драган трепера ти ръцете, нали си ауер? О, чекайте. А Таня сега ще... Ще заколя тортата. Квик! Не, тук е тук. Да видим това нещо. Мачкай. Да. Дали може да бъде ядено? Ти като торта го режеш съвсем. Ами как да го срежа? А беше го дъвчим. Като ги дам, ще гдъвчим. Някой да ми се случи. Не ли? Готова съм. А какво да дам? Селедка с картофи и с моркови. Селедка с шуба. И много майонез. Какво си иска от мен? Кажи го. Уе. Селедка Кажи шуба. го. Да, не, много. Където го ядох,